И здравейте хора, аз съм Христо и само да снимя камерката и днес ще ви покажа най-новата Майнкрафтка хора. Снимах преди няколко дни клип за нея, но виждате, отдавна не е имал клип и аз искам да ви покажа, днеска видях новите неща, добри са. И започваме с едно, така наречено. Ето га, стойката, така наречена. Сега ще ви покажа. Отиваме тук към инвентари. Тук виждаме Ender окото, команда блока. Има други блокове още нови. Има магма блок, гледате ги. Така, отиваме, взимаме елтурата. После взимаме оттам Недър Стара. От тук това. И Ендер перлата. Това са новите неща за Майнкрафт. Вижте, Ендер перлата е тъпото, че не може да телепортира. Ето. Да, не може да телепортира, че е тъпото. И нали така се правеше с тези очи Ендер. Недър. Да, с тези очи се търси и знаете къде може тези очи действат. Знаете къде може да откриете Недъра. Ето виждате. Знаете. Сент кристала. Ето Енд кристала се прави експи. Тъпо. Нали имаме крила. Крилата са така за украса. За окраска, нали слагах като бронята е тука. Но не става хора. Не става. Команд блока не може да се използва. Ето. Ами не става. Команд блока не може да се използва. Не става просто хора. Дискът. Диск като диск. Дискът не знам дали може да се използва. Ще пробваме след малко. Ето сега да пробваме. Нека да вземем джубокс. Така наречен. И да пробваме дали диск може да се сложи. Не. Така хора, не действа и дискът значи може да се сложи. Сигурно си трябва специалния джубокс за този диск. Да, знаете, това е новата Майнкрафтка. Виждате, тук очички, мички, очички. Малко съм болен. Да. Тук тая стойка за броня не може да се сложи. Армор станта не може да се сложи. Съжалявам. Не знам така как не може да се сложи. Във всичко пробвах на Survival дали може да телепортират ендерпелите, но не става хора. Не става. Просто има голям бъг. Не че е фалшивата версия, просто си истинската версия, която има още много бъгове, които ние не можем да разберем. И да, един от всичките нови неща, които излезнат тази година са пистаните. Пистаните, да, много яки нещица. Аз не знаех, че може да излезнат пистани. Да, пистаните са много яки, но повече да ви кажа, че очаквах ендер очите и ендер перлите. Те най-много ме кефиха в училище. Да, ако не знаете. Вижте какво става. Както ви казах, не може хора, бъгната играта, просто самата игра си е бъгната. Само очите действат, да се търси. Малко. Само очите действат. Да, ще се видим в следващия клип. Надявам се да ви е харесал. Ако ви е харесал, дайте едно палче на за моят канал. Това беше от мене. Аз бях в Iceplay, 2BG, FIFA Gamer и чао!